песен за двете най-красиви неща. Едно чувство и едно момиче, към което изпитвах това чувство. Далеч от мене си, защо така се получи? Моя ли е вината всичко това да се случи? Втори шанс дали ще имам тази грешка да поправя, защото колкото се опитвам, тебе не мога да забравя. Пламък като става да гори в мене още и не ме оставя дори да мигна нощем. В моето съзнание отдавна си се вселила. До сега дори не подозирах, че има такава сила. Щом затворя очи, пред мен е твоето лице и от тебе седя аз и докосвам твоите ръце. Сън или реалност е, дълго време се чудя, но ако само съм тогава, дано не се събудя. Можем да сме заедно само в моите сънища, защото и двамата избрахме различни пътища. Между нас вече общо бъдеще не виждам, но този, който до теб в момента му завиждам. Разхождате се заедно, той слуша твоя смях. Толкова исках да съм на него място, но не успях. Щом той е с теб, може би е по-добър от мен. Може и аз да намеря друга като тебе някой ден, макар че в това дълбоко се съмнявам, защото всяка срещната с тебе аз сравнявам. И знаеш ли какво разбрах? Няма смисъл, никой друга няма в себе така моята мисъл. Да можех само скъпо времето назад да върна, какво не бих дал, за да те прегърна. Как исках твоето нежно тяло да обгърне надълбоко в твоите очи и да надзърна. Какво изпитвам, исках да ти споделя, от целувката ти окрилен да полетя. Всичко давах аз за твоята любов, да се боря и да споря. За тебе бях готов, сам вървях по улиците, просто за да те видя, да зърна твоето лице и пак да те подмина. Сега разбирам какви глупости прави човек заради любовта, която го прави мек. Но бях безсилен пред нея, тя просто ме надви. Не можах да устоя, момиче ти ме подбуди. С красота ме бе пленила, душата ми свила, но не можех да те накарам да ме